Здравейте, аз съм Ангел и днес ще продължим с рецептите за любими закуски. На дневен ред са моите любими кремвишки. Повечето традиционни варианти, които съм пробвал за тази рецепта, са добри, но тестото обикновено е или доста сухо, или доста плътно. Поради тази причина за тестото реших да използвам опростена версия на рецептата за японски млечен хляб. Както ще се уверите сами, резултатът е страхотен. Да започваме. Ще измеря 160 мл мляко, което ще затопля до 30 на градуса. Докато това се случва, в купа ще измеря нужното брашно, а именно 375 грама. Останалите продукти, които също ще измеря, са 45 грама захар, 10 грама сол и 6 грама инстантна мая. Разбивам едно средно голямо яйце и към него добавям маята и затопленото мляко. Ако използвате обикновена мая, може да я оставите да шупне, за да сте сигурни, че е все още активна. Към брашното добавяме солта и захарта, разбъркваме добре и добавяме мокрите съставки. Тестото ще е лепкаво, но нека това да не ви отказва. Разбъркайте го до хомогенна смес и оставете покрито 20 минути, за да се хидратира правилно. Финалната съставка за тестото е 60 грама размекнато масло на стайна температура. Добавяме го на този етап, а не с останалите съставки, защото мазнината в тестото скъсява глутеновите нишки. Ако го бяхме добавили по-рано, тогава щеше да ни е много по-трудно да разработим здраво тесто с хубава глутенова мрежа и финалните кренвиршки нямаше да са толкова пухкави и меки. Умесваме тестото, докато поеме цялото масло. Покриваме отново и оставяме да втася за поне час и половина на топло място. През това време подготвяме кремвиршите. Аз обичам да слагам и в парчета кашкавал, които също ще нарежа сега на дълги ивици. Да се върнем към тестото. Както виждате, то не се е надуло толкова много. Захарта и маслото пречат на работата на маята и затова целият процес е доста по-бавен. Това е причината за по-дългата ферментация на тестото. Изкарвам тестото на работния плод и го разделям на 4 равни части. Всяко от парчетата разтеглям до формата на правоъгълник чрез издърпване, натискане с пръсти или просто с точилка, след което навивам на рулон. След като приключа с всяко парче, започвам отново да разтеглям и разточвам в правоъгълна форма, като този път дължината на правоъгълника трябва да е малко по-голяма от дължината на кремвирша и с ширина 10 см. В единия край на тестото правя прорези с нож с дължина около 2 см. Това е чисто декоративно, но ще гарантира приятна визия на кремвиршките. Поставяме кремвиршът в другия край и навиваме тестото така, че напълно да затвори кремвиршът, а прорезите да са от горната страна. Поставяме ги върху хартия за печене, покриваме ги отново и ги оставяме да втасят за още час и половина, докато отвоят обема си. Ако искате да ги хапвате за закуска, бихте могли да сложите кремвиршките да втасат в хладилник през нощта. Така няма опасност да превтасат, ще сте готови за мигновено печене, когато се събудите. Загряваме фурната на 180 градуса с конвекция или 200 градуса стандартна фурна. Разбиваме едно яйце и с четка намазваме няколко пъти целите кремвиршки. Печем около 10-15 минути. Разбира се, може да ги изчакате да изтинат, но аз искам да ви покажа как изглеждат отвътре. Също така, как за разлика от обикновените кремвиршки нямаме празно място покрай кремвиршата. Ще завърша, като ви покажа и вариантът с кашкавал. Надявам се да опитате тази рецепта. Да ви е вкусно!